вече да кажем, че в този формат, при тези условия, ние няма да участваме. Но отказът от участие не означава отказ от активност. Нашите предложения са изпратени в тази комисия. Те са получени и са качени на сайта на комисията, като част от предложенията, с които тя ще се съобрази. Когато, надявам се, все пак в някакъв момент се стигне до дебат по същество, конкретни предложения, конкретни мотиви за предложения, ние тогава отново ще проявим своята активност. Но изкуствено участие за постигане на легитимация, това ние смятаме за неприемливо. Благодаря ви само тези кратки неща.